Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Нарпер09 и се чуете защо тъмно. Тъмно е, защото правя кастинг, в който ще обявим коя да е кастинг, свързан с хорър игра. Тип Games, хорър игра, релиз, хорър игра. Така, първата игра сега ви излиза на екрана. Това е Outlast. Първата игра. Как да гласувате за Outlast? Пишете долу в коментарите: искам Outlast. Искам двуточие Outlast. Която игра се вери повече коментара, ние ще играем. Така. Втората игра е ето това нещо тук. Five Nights at Freddy's. Само чакайте. Ето така. Да го големим. Втората игра е Five Nights at Freddy's. Ето я. Така. Пишете пак: искам двуточие Five Nights at Freddy's. И като я започна, веднага продължавам Five Nights at Freddy's 1, 2, 3, 4. Смятайте, че едно няма да е по-тъп. Ще приемем цялата поредица като Five Nights at Freddy's 1, 2, 3, така. Добре. И последната игра, но не на тъпо място, естествено, няма тъпо лошо, просто така съм ги поставил. И която за мен ще е най-страшна е Emily Wants to Play. Така. Тази игра събра доста харесвания преди няколко години, когато излезе. Доста ютубери играха, доста ютубери смениха гащи. Но напишете в коментарите: искам Emily Wants to Play. И записваме името Emily Wants to Play. Така. Това беше всичко. Сега ще се пробвам да ги наредим. И така, яко да стане. Така. Това е кастинга, хора. Значи, Emily Wants to Play, Outlast или Five Nights at Freddy's. Напишете в коментарите. Вече знаете как запишете. Тегля играта на 7, 8 и на 8 почваме да играем.